Добър ден, дами и господа. Казвам се Росен Янчев. Благодаря ви, че тук имам възможността да ви представя тема, която е много актуална от нашето време. Темата за предприемачите. Защо хората стават предприемачи? Да изкараш повече пари, отколкото когато си служител. Това е един от най-честите мотиви да се захванеш със своя бизнес. Друг мотив е, искам да се занимавам с това, с което ми харесва. И главна мотивация на този тип предприемач е свободата. Свободата да правиш каквото си искаш, кога си искаш и колкото си искаш. Третият тип предприемач казва, искам да създам нещо по-добър продукт на пазара. Тези предприемачи са мечтатели. И тяхната основна цел, движеща, е стремежът към постижение. С презентацията си ще ви покажа какво означава да си предприемач и кои са факторите и условията, които ще доведат до успех и реализация на вашите идеи. Предприемачът е човек, който подема нова инициатива за цел печалба. Думата предприемачество е получена от френски корен, която означава да предприема. Тя се нарича с различни имена – поемане на риск, иновации, тръпка. Предприемачеството е функция за търсене на инвестиционни и инвестиции и възможности за производство, набиране на капитал, подбор и наемане на служители и топ-менеджер, намирането на място за реализация на дейността, въвеждане на нова техника, проучаване на пазара и добър маркетинг и печелене на клиенти. Кое за мен е водещ мотив от това всеки един предприемач да има успешен бизнес? Това е мотивът всеки да се стреми към по-добър продукт на пазара. Защото основен двигател на успешните предприемачи е стремежът към постижение. Тяхната сила е в това да виждат бъдещето и да градят стратегии. Ричард Брансън, Коко Шанел, Майкъл Дел, Доналд Тръмп, те са толкова много и няма да свършат. И в крайна сметка, те са хора като теб и мен. И това, което може би най-много ги отличава, е, че те са успели да отгледат една от многото си мечти. Тези предприемачи са визионери. Те виждат пазара два хода напред и се стремят да са първи. Първи във всичко. Тяхната основна движеща сила е стремежът на постижение. Защо тези мотиви са важни за предприемачите? Мотивите и целите на собствениците на бизнес изцяло определят ДНК-то или ценностната система на компанията. И сега може да се отговорим на въпроса, защо някои компании успяват, а други се провалят. Успехът на всеки един бизнес зависи от точно определени ключови фактори. Именно, идеите са тези, които движат света. И са тези, заради които много наумничеви идеи са намерили приложение и са получили шанс за собствен живот. Най-трудната част в този процес е да минеш на по-бързото ниво. Нека да видим факторите за успеха. Култура, уникалност, стратегия, технологии, възможност, управление, изпълнение и ресурси. Разликата между идея и възможност е огромна. Важността на тези фактори ще сравнят със следното. Махнете една от 6 струни на испанската китара на Андрей Сеговия. Вие ще отмените концерта. Това значи, че дори да игнорирате и най-древните фактори във вашия бизнес, то не се учудвайте защо не се получава това, което сте замислили. Възможностите за моделиране на бизнеса. Бизнесите представляват различни пътеки, по които може да победете своята възможност, за да ви донесат стабилни и постоянни доходи, както и пълното доверие на клиента. Тези стъпки ще доведат до задвижването на машината за пари. Ясната стратегия, добре обмислените парични поводи и удовлетворението на клиента ще задвижат тази машина. Следователно, вземането на решение е специфична, много важна функция, която е в основата на останалите функции на управлението. Решението е много важно и е първата стъпка на всеки предприемач. Именно решението определя и визията на бизнес-организацията, която ще реализира идеята. В основата на бизнес-организацията седи организационната култура, която се състои от човешки, финансови и технологични ресурси, както и бизнес-моделът, който ще се стреми към удовлетворението на клиента. И ако вие сте готови да изградите всичко това и да постигнете една идея или една мечта в реалност,
то вижте какви качества са ви нужни. На първо място, смелост. Защото всички ние имаме страхове и съмнение. Смелостта е да действаш въпреки тях. Търпение е един от основните ключове на успеха. В повечето случаи ни трябва да търсим незабавно удовлетворение. Визия да виждаме възможности там, където другите не виждат. Устойчивост на критики. Всички успели хора са били критикувани и са били обект на слухове и завист. Устойчивост на похвали. Подаването на похвали и ласкателство може да ни изхвърли от далеката на успеха. Творчество. Да създадеш нещо ново и оригинално. Винаги е бил сериозен плюс за всеки успех. И последното, контрол върху емоциите. Това качество е особено полезно, ако освен предприемач, вие сте и инвеститор. Вярвам, че разбрахте основните аспекти на предприемачеството. Качеството на един предприемач е радостта от това да видиш как една идея се е превърнала в реалност. Силно вярвам, че ако всеки един предприемач е наясно с това, кои са мотивациите му, какво го прави щастлив и кои са целите му, той ще може да формулира своето ДНК на своя бизнес. Защото именно това означава идеите и възможностите, облечени в визия и стратегия, да се превърнат в реалност. Благодаря.